Благодаря ти. И сега, да, чухте от Поли, дефибрилаторите на Запад спасяват животи, а у нас на този етап са по-скоро мираж. Кога ще заработят роботи и в българските болници? Кои са основните рискове за сърцето при рекордните жеги? И какви въпроси зададохте вие, нашите зрители, на кардиолога професор Иво Петров? Всичко това ще разберем сега. Здравейте! Добро утро! Дефибрилаторите, съвсем накратко да ни кажете. Знам, че това беше една ваша голяма кауза. И аз пътувах наскоро. Действително, почти на всяка улица се вижда такива. Продължа. Тук у нас ще продължава го има ли някого? Да ни е кауза. Продължава да ни е кауза. Български съвет по ресуситация. Сме доста активни. Вече има приет законопроект на първо четене. За съжаление, се прекрати съществуването на няколко поредни парламента и някакси остана в страни от полезрението на политиците тази тема. Но ние продължаваме да бъдем активни, включително и планираме сега по време на нашия конгрес през октомври, нашия, на Дружество на кардиолозите в България, ще има и 4-те дни на конгреса, ще има систематично обучение по кардиопулмонална ресуситация и ранна дефибрилация. Така че продължаваме да обучаваме населението в очакване на момента, когато ще има дефибрилатори на повече места, така че да бъдат включени дори училищата, както виждате в страни като UK, Малта, например, където вече половината от училищата са обучени не само персонала, но и децата са обучени как да дават първа помощ и дефибрилация при сърдечен арест. Дано ни слушат политиците в парламента, които са и в този един момент, и да действат и по тази тема, освен по всички останали. Бих казал, дано да се разберат най-накрая да започнат да работят. Да, защото виждаме това пречи на системи като ваша. Във всяка една система, когато има караница, няма работа. Да. Много важно послание. Надявам се да бъде чуто. Да поговорим за сърцето и за жегите. Сега 40 градуса, хората се притесняват да излязат навън, за да не им се случи нещо. Има ли действително такъв риск или малко преекспонираме темата? Слава Богу, днес е малко по-хладно. Вярно. Но така или иначе всички фактори на външната среда имат голямо значение за сърдечно-съдовата система. Това е, например, запрашаването, прекалените горещини, прекалените студове. Голямата разлика в кратък период от време също това е стрес за организма. Всеки един стрес в организма води до повишаване на възпалението. Така наречен оксидативен стрес е един от основните механизми, по който може да бъде дестабилизирано едно съдово, сърдечно-съдово заболяване. Така че топлото време е част от този механизъм, но няма директна каузална връзка, особено в България. Много рядко температурите надвишават 40 градуса, така че не е чак толкова страшно. Има ли обаче повече течности и, разбира се, по възможност да не се стои на директна слънчева светлина. Не за нещо друго, а защото тази хипервазодилатация, разширение на съдовете, която предизвиква топлото време, изключително топлото време, може да доведе до обезводняване и пад на кръвното налягане, което, разбира се, е неблагоприятно. Тоест да пием повече вода и да не излизаме на слънце, важи ли това като препоръка за всички или по-скоро за хората, които в момента вече имат някакви съществуващи сърдечни състояния? Важи за всички, де-факто. До голяма степен в проблема на много топлото време участва и нервната система. Тоест, когато имаме такъв стрес, какъвто е екстремната горещина, нервната система също реагира неблагоприятно и това повлиява индиректно сърцето. Има ли пациенти, за които особено се притеснявате, когато горещините тук станат толкова рекордни? Всички тези, които са склонни към големи флуктуации, т.е. покачване и пад на налягането, също са податливи на този още по-изразен проблем по време на горещините. Роботи. Чухте, че за тях си поговорихме преди малко с Димитър Владиков от Китай. Това мираж ли е все още за България? Ще дойде ли един момент, в който роботите ще помагат активно във вашата работа и бихте ли ги допуснали там? Надявам се да не сме традиционно последни в тази тенденция. Защо казвам последни? Първо, свикнали сме, за съжаление сме свикнали, както и с дефибрилаторите от европейските страни, само в България не са въведени. Нека да оставим тази тема. Преди месец и половина, може би вече два месеца, на конгреса PCR в Париж, един от най-интересните роботи, които видях аз за сърдечно-съдова интервенция, е латвийски.
Тоест, виждаме, че страните не стоят на едно място. Не само Китай. Тоест, във всички страни се работи по въпроса. За да се случва това ефикасно, е необходимо, разбира се, да имаме подкрепа, разбирайте, финансиране от държавата, което в тая турбулентна среда политическа, която ние живеем в момента, това повече от очевидно е невъзможно. Един куп иновативни проекти, които бяха започнати от Министерство на иновациите при предишното управление, за съжаление са прекратени. И всичко това, което се случва в България по темата, е плод на индивидуалния ентусиазъм на групи, например като нашата. Аз работя по един проект за изкуствен интелект, за термография, за ранно разпознаване на съдови заболявания, което предизвиква много голям интерес. Но, за съжаление, никой не ни обръща внимание в България и ние търсим финансиране от чужбина и най-хубавото е, че намираме. Но е жалко, че трябва такива проекти да търсят финансиране от чужбина, при положение, че това трябва да е ангажимент на държавата. Виждаме ли в примери като този, как цялата тази политическа турбуленция всъщност е за сметка на пациентите, на хората, които имат проблем и биха могли да имат по-бързо и по-добро решение? Тази турбулентност е за сметка на цялото общество и на липсата на развитие в България, което е много жалко. Аз няколко пъти съм казал, че на България в този период ѝ е необходим успех. Успех в медицината, успех в обществените науки, успех в здравеопазването, т.е. успех в олимпийските игри, в футбол и всичко останало. Т.е. България има нужда от успех, за да се разбере от хората, че България може да постига. Че можем да работим заедно и можем да постигам. А докато не го видим този успех, поне в сферата на високите технологии, ще си говорим за превенция и профилактика, така както е правена в последните години. Много е тревожна тази статистика, че между 60 и 65% от българите загиват годишно от сърдечно-съдови заболявания. Ясно, че на роботи при профилактика няма да може да разчитаме, но какво да направим, за да не стане част от тези числа? Всъщност, точно това е една от целите на Дружеството на кардиолозите в България в унисон с европейската политика на Европейското дружество, е именно превенцията, ранното разпознаване, ранното лечение и ранната рехабилитация на сърдечно-съдовите заболявания. България не е някакво изключение. Сърдечно-съдовите заболявания са най-големият убиец на нашето съвремие. И то се дължи, разбира се, на начина на живот, включително и такъв много важен детайл, че технологиите ни помагат да бъдем мързеливи. Технологиите ни помагат. Това може би е един от недостатъците. Но ние винаги трябва да използваме технологиите, изкуствения интелект, роботите, базирано на хуманизма, медицинския хуманизъм и човешкия морал. В контекста на спора, които са имали Илон Мъск и китайския инвеститор, това е ключово. Тоест, човешкият морал да управлява роботите, а не обратно. Кажете, как да управляваме обаче сърцето си така, че да е здраво? Дайте ни някакви начини, ако щеше ежедневни, за профилактика, за превенция на всички тези заболявания, които очевидно са бича на нашето време. Бих казал, че са известни отдавна принципите, които трябва да спазваме, и то е да контролираме основните рискови фактори. Основните рискови фактори за развитие на сърдечно-съдовите заболявания са тютюнопушенето, стреса, захарния диабет, високото артериално налягане, холестерола. Казах холестерола леко колебливо, тъй като в последните години се събраха множество доказателства, че за да бъде холестерола един от негативните механизми, високия холестерол, разбира се, е необходимо да имаме възпаление, да имаме тази инфламация, която всъщност предизвиква холестерола да направи плака в човешките артерии. Една от големите предпоставки за това възпаление е стрес. А такова общество като нашето, което е под хроничен стрес, е повече от логично, че ние ще бъдем засегнати от сърдечно-съдови заболявания, което е факт. Дадохте съвети за профилактика. Оказва се обаче, че нашите зрители имат толкова много въпроси към вас, които на вас може би ще ви прозвучат доста базисни, но нека да се опитаме да им отговорим. Всички въпроси са важни. Да поговорим за повишеното кръвно налягане. Лекарствата при повишено кръвно налягане трябва ли да се приемат постоянно или при нормализиране на ситуацията могат да бъдат спрени? Много често казвам на моите пациенти, че медикаментите за високо кръвно налягане трябва да се приемат редовно, за да не се покачва кръвното налягане. Тоест един вид изпреварващо, а не когато се покачи. Защото при втората стратегия, когато се взима медикамент само когато се покачва кръвното налягане, тогава се получава една люлка.
т.е. като вземе медикамент, покаченото кръвно налягане започва да пада надолу. То пада ниско, пациента казва, излекувах се, спира си медикамента, то пак се покачва. Тази флуктуация е най-неблагоприятна от всичко. Разбира се, когато става въпрос за пациент с истинска артериална хипертония, той трябва да си взима терапията редовно, така както е назначено от лекаря. Но хората понякога се притесняват, че трябва да пият до живот. Не е задължително. Зависи от неговото състояние, от телесното тегло. Например, много пациенти в цял свят, които успяват да постигнат добър двигателен режим и култура на хранене, която води до леко негативен енергиен баланс, редуцират своето тегло и при голяма част от тях артериалното налягане е добре контролирано, дори само благодарение на тази промяна в начина на живот. И тогава медикаментите постепенно, казвам не рязко, постепенно се намаляват и могат да бъдат елиминирани. През лятото може да се наложи редуциране на дозата на някои медикаменти, но не спиране и задължително под контрола на лекуващия лекар. Много важни препоръки бяха това. Кажете, друг въпрос от наши зрители. Как се отличава инфаркт от инсулт? Това е ключов въпрос, много важен. Искам да кажа на зрителите, че това е едно и също заболяване в два органа. Тоест, когато се прекрати кръвоснабдяването на конкретен орган, той започва да страда и страданието на ниво мозък е мозъчни инсулт, а на нивото на сърцето е миокарден инфаркт. Колегите, всички лекари могат много добре да разпознаят разликите в симптомите при такива състояния. Понякога има припокриване. Например, когато става въпрос за тежък инфаркт, всичко започва наистина с гръдна болка, което е един от най-типичните белези на инфаркта. Но когато имаме тежък инфаркт, рязко понякога пада кръвното налягане. Това води до хипоперфузия, т.е. намалено кръвоснабдяване на мозъка. И той може да предизвика нарушение и в съзнанието. И тогава границата започва да се размива. А за съжаление, при някои случаи е възможно, много неблагоприятно, да има и двете състояния едновременно. Но така или иначе, при съмнение, винаги е необходимо да се допитат пациентите до лекар. Колегите от нашата спешна помощ, ние сме едни от шампионите, слава Богу, съвсем сериозно го казвам, ние сме шампиони по правилно лечение на миокардния инфаркт в Европа и над 90% от пациентите с миокардния инфаркт, благодарение на експертизата на колегите от спешна помощ, биват разпознати и транспортирани на време до катетеризационните лаборатории, така че те да бъдат лекувани на време и това е факт. Но България инфаркта се лекува изключително правилно. Много е хубаво, което казвате това. Следващия въпрос е свързан точно с това, което споделихте преди малко. Може ли човек да е преминал инфаркт или инсулт без да е разбрал? Хипотетично не е невъзможно, когато нарушението е свързано с малка територия. Т.е. когато някоя малка артерийка се запушва, тогава увредата не е толкова голяма и не е невъзможно да има такъв момент. Т.е. относително, ние казваме олигосимптомно, т.е. с малки симптоми, които пациента не може да разпознае. Например, при диабетиците, дори и при съществен инфаркт, те не получават толкова гръдна болка, тъй като имат по-висок праг на болезненост, а могат да получат само задух, т.е. недостиг на въздух. И те не могат да разпознаят, че имат инфаркт, защото са чели по книжките, че трябва да имат гръдна болка, а е възможно да нямат. Има множество такива примери, но принципно, когато става въпрос за инфаркт, голям инфаркт обикновено, симптомите са много драматични и се разпознават лесно. Много въпроси ни останаха, но за другия път обещаваме на нашите зрители, че ще ги зададем. Професор Иво Петров, благодаря ви, че бяхте тук. Бъдете здрави. Благодаря ви. И сега...